Здравейте. Сега е по-добре. Несигурност, започваш да се отчаиваш, защото няма участия, няма приходи. Занимаваш се с някакви неща в ежедневието, както и с хора, които могат да ти изкарат извън нерви. А това отразява ли се на твоята работа? Кое? Срещате ти с такива хора. Да, отразява се. А как успяваш да преодолееш всичките тези неща и да се фокусираш върху работата, която трябва да Не свършиш? става вече, ако можех да го правя преди, сега вече не става. Защото тук говорим за една подготовка, която, как да кажа, чакай само една секундичка. Подготовката ми на работа, ако до вечера съм на работа в 7:30, да кажем, ден петък, моята подготовка започва, да кажем, в 3-4 часа след обяд. Самата надстройка, подредба на парчета, спокойствието, час-два, много от колегите диджеи ще го разберат това, час-два преди участие, 3-4 часа даже преди участие се взима една почивка за час-два. Една манифестация за едно успешно, хубаво парти, повече бакшиши, повече доволни хора. Това ми липсва в момента, Влади. А ти кое предпочиташ? Предварителната подготовка преди участие или самата импровизация? Ти от кой тип хора си? Които импровизират или тези, които обичат предварително да си подготвят нещата? Влади, ето това е много хубав въпрос. Ти ме познаваш много добре. Аз твърдя, че обичам да е подредено всичко, предварителна подготовка, но винаги живота ме е поставил в такива ситуации, където трябва да импровизирам. Ти го знаеш много добре. Да. Не е лесно. Не е лесно. Не е лесно, да му се не знаем. Ти къде отиваш сега? Отивам да си допия бирата в механата и да продължим с нашият разговор. Супер. Коя е механата? Механа Парадайс. Механа Парадайс. Да. Супер. А ти пускаш в нея, нали? Там си пускаш музика. Пускам, да. Кога пускаш? В кои дни? Петък и събота. Събота. От колко часа започваш? Горе-долу, грубо. Зависи според хората. Почвам с 7:30, започвам да пускам музика. Към вече към 8:30 почвам да откривам. Колкото откарам. Браво. Липсва ми в този момент точно това нещо. Тая подготовка, за която говорим за участие. Представата, да си представяш как ще мине партито, това спокойствие на подготовка. Не е просто само да редиш парчета, да ги подготвиш предварително, въпреки че това е 50% също. Освен ако не са ти в главата парчетата. Но самата психологическа нагласа, редът на случване, какви хора ще дойдат, защото ти не знаеш. Дори да са постоянни клиенти, можеш да манифестираш наистина за едно хубаво парти. Особено когато си резидент диджей, както аз. На мен ми се е случвало, след като бях в Хасково, братко, когато пътувах насам, обади ми се един от клиентите и ми вика: Славо, ще до вечера маняче, да знаеш, няма да дадат хора. И аз казах: не ме вълнува. Това не е моята реалност. Моята реалност е друга. Няма да го забравя, Влади. В момента не съм от най-цветущите с настроение и да съм много хепи, но си спомням този момент и няма как да го отрека. Защото казах: това не е моята реалност, това е твоята гледна точка и това е твоята реалност. И пътувайки насам за София от Хасково, си пожелах да има клиенти и да изкарам пари. Тогава стана твоята реалност. Да, защото в крайна сметка тази реалност, той човек, който ми говореше тия неща, по принцип ние всеки ден се виждаме тук в меканата и е ясно.
Ние продължаваме да акумулираме тази реалност, продължаваме да я създаваме. Още от понеделник. Е далеч. Когато всеки ден му говориш това нещо, го утвърждаваш. Ма то слабо, ама то няма да има хора, ама то така, ама то... Докато в този момент аз, когато бях при теб, ние с тебе такива неща сме си говорили. Не. Аз път не ти казах, горе, мамо, стара, ще има ли хора, няма ли да има в наканата? Ти въобще не го мислеше, да. Въобще не го мислех. Ето, това е много ключово, но за съжаление, мамка му, не можем всеки ден да му се не знае. Да мислим по този начин. Провокациите са много. Хората, които ни провокират ежедневна база. Добре, защо го правят? Ти задавал ли си този въпрос? Защото те са там, където са. И аз не мога да ги опреквам за това нещо. И те не знаят защо го правят. Те знаят, но не могат да го обяснят. Не могат да го обяснят, защото те на подсъзнателно ниво го правят. Има и хитруши сред тях. Правят манипулация. Нарочно манипулират хората. Да. Изкарвайки се жертва и така нататък. Да. Абсолютно. Аз познавам такива хора. Ще вметна. И не е лесно. Максимално всичкото това нещо, което си го говорим, ще се опитам така да го... Синтезираш. Да. Знаеш какво имам предвид. Да. Срещата с такива хора е много трудна. Сблъскването по-скоро. Правиш ли опит да избягваш такъв тип хора или няма начин? Пред твоята работа няма начин просто да ги избегнеш по някакъв начин? Не. Ако преобладават в моята работа, не. Но пък борбата е голяма, но се не знае. Как успяваш да балансираш между всичките характери? Как успяваш да балансираш чрез импровизация някаква, влизаш в тяхната вълна на единия, на другия? Те са много, нали? В смисъл, как успяваш да го правиш? Да? Навик е, обаче този навик, скъпо си плащам за този навик. Цената е висока. В смисъл, ти се напрягаш, работиш на 100%, за да можеш да извършиш всичко това. Не напрягам, просто това нещо става рутина. Стане ли рутина? Ето по този начин изглежда, рече, аз съм над нещата, сепарирам ги. Да. Прави впечатление, че го правиш много професионално. Много, изключително с лекота, взимаш си микрофончето, цак, някой там нещо излезе, поздравяваш го, намираш точните думи. Това си вече, това му казвам, как да кажа, една добре завършена техническа подготовка. Да. Дори говореното. Но пък като цяло, колкото и да ги сепарирам нещата, ако ти сега ме попиташ как съм, знае какво ще ти отговоря. Не съм добре. Не съм добре. Не съм добре. Тоест, говорихме за щастието. Когато го няма щастието, когато го няма баланса вътре в теб. Защото има много външни обстоятелства, в които ти си така изправен. Било то хора, било то ето както сега този месец, януари. Няма участие. Вършиш някакви неща, които са просто на ежедневна база, дежурни неща. Които просто някой трябва да ги свърши. Какво би те заредил в момента? Какво би те изкарал в това състояние, в което си в момента? Различното нещо. Различното нещо. В смисъл, различното нещо е много малумно казано, просто да. Различни хора, различна среда, на някъде да отида. Далеч от, макар и за кратко, това ежедневие, в което се намирам. Нещо различно да се случи. Много е важно. Не е достатъчно само да се споделя болката и тъгата и нещастието и така нататък.
Ами да, ето това е също част от рутината, бразе, да му се не знае. Но все пак имаме невероятната способност да оцеляваме. Колкото и да ни е гадно, нали, някак си успяваме да го отработим вътре. Защото то не се случва за първи път. Разбираш ли? Някой те е ядосал, продължава периодично да те ядосва, нали, каквото и да било. А добре, имам ли си моменти, в които си искал да смениш, ама кардинално си искал да смениш посоката? Да, искал съм, обаче и се е случвало. Но имам доста голям прак на търпимост. Резервуар, така да кажем. А това хубаво ли е или как Ами, мислиш? може би е хубаво, защото те прави устойчив. Натрупваш опит някакъв. Да, колкото и да е болезнен. А добре, не е ли с времето да изпитваш непоносимост към всичките тези неща, да ти идва наистина в повече от малко? Ако преди си издържал дни, Да, месеци, години, сега вече да. периода е все по-къс и по-къс. Ами да, тук вече говорим за едно количествено натрупване, брат. Което вече, това като се натрупа, вече ставаш като бомба за закъснител. Но, все пак, във времето, когато трупаш, би трябвало да те прави по-устойчив. Зависи много от психиката на хората. Да, защото всеки е на различно място, така да се каже, в своето развитие. И сега ти не можеш да упрекваш един човек, ама той що е такъв. Да, аз сега ти го говоря, обаче пък в следващия момент точно това ще направя. Ще упрекна даден човек, хикс или без значение, защото А, така ми е казал. а ние упрекваме другите или търсим причината в тях, за да можем да скрием нещо. Не е ли как? Защо го правим? Ами то не е задължително и това да е причината, но е една от тях. Оправдаваме себе си фактически. Получава се един магиосен кръг. Така всеки предава на другия, на другия, на другия, на другия, на другия. Така няма край. Всичко е на приливи, отливи на емоции, да му се не знае. Не знам. Не мога да ти кажа, защото в този момент мога да го нахуля този човек. То затова има една приказка. Преди да кажеш някоя лоша приказка, просто преброй до 10. Принципно е така, обаче не е задължително. Ако това ще освободи, направи го. Защото ти ако не го мислиш и просто действаш под влияние на емоцията, го направи. Защото това пак е средство да се освободиш от напрежението. Изпсувай го. Крещи, викай. Тропай. Ама ти ако го направиш, той ще предаде на другия. И така, точно да прекъснем веригата. Ами зависи сега. Това понякога, ние поначало искаме справедливост, да го съдиш, точно. Просто този човек, като е пред тебе, искаш да го изядеш. Зависи, при някой може да е слабост, при други да е наивност, да нямат смелост да заявят в дадения спор, откъде да знам. Много са факторите. Зависи какво искаш да му кажеш на този човек в този момент, ако те е бесил. Как да му го поднесеш? Добре, не можем ли да намерим някакви по-други думи така? По-с разбиране да се случват нещата. Да не е толкова агресия да няма. Тая агресия просто не прави такива. Няма. Ти ако не си се научил емоционално как да се държиш, трудно. Защото в яда си можеш да кажеш хиляди неща. А ти знаеш ли, че има хора, които примерно не обръщат внимание на агресията и този, който агресира, започва да става още по-агресивен. Защо? При положение, че отсрещния не ти отговаря. Ти почваш да му налагаш. Да, защото той иска да оправдае нещо, иска да вмени нещо на другия. Нали? Ами тия хора могат да ги поздравя само, защото тия хора те знаят много добре ситуацията, в която се намират. Знаят много добре как да общуват с такъв тип хора. Подхождат с разбиране. Тоест, те се опитват да разберат от срещната страна. Защо го прави аджиба? Нали? Не приема думите, те обидните и така нататък за лични, нали?
не ги приемат лично, просто се опитват да разберат защо човека така по този начин реагира, защо така говори по този начин. Какво също се случва с него, нали? И там Не вече знам, тръгва това разбиране. явно е чел повече книги. Няма чел повече книги. Чел и знае как да се държи в тази ситуация, въпреки че аз пак ти казвам, когато някой агресира, когато някой те изнервя, вярвай ми, човек може да бъде изнервен по хиляди възможни начини. Абсолютно по различни начини и ако човек не е достатъчно устойчив, шанса е 1 на милион да удържи на това, което ще му дойде от среща като бумеранг, да му се не знае. Да, или то е с натрупване. Примерно ти се случва днеска едно, второ, Разбира се, трето, да, четвърто. абсолютно. И ти вече на петия път си избухнал, нали, от малко. Виж, за мен даже от първи път ще избухна, просто защото аз съм такъв. Кибритлия, както му казват. А добре, би ли разказал за някое твое така участие, в което ти е било топ участие, примерно? Помниш ли такъв? Няма начин да не си спомниш такъв момент. Има, разбира се, има. Има, да. Когато музиката ти е в главата, аудиторията така откликва, нали, без да трябва. Има много моменти, в които аз съм заредил даденото парче и той идва при мен клиента и казва, може ли да пуснеш тази песен? Аз само правя така. Ето виж, тук това зареди. Тези моменти се помнят много, да. И да, хубави са, което означава, че ти си влязъл в тяхното настроение, тяхната вълна. И ако пуснат малко така... Манга, още по-добре. Тогава настроението е топ. Добре, това означава, че ти вършиш работа много добре. Да, точно това означава, да. Абсолютно. Което е, нали, защото аз също бих метнал паричка, въпреки че аз като музикант и колега, сега да не ме разбират колегите, които ще го видят това видео, но... имало да случай, давал съм. Да не говоря така, че все едно не съм давал или че не обичам, защото не е така. За хубавото ще дам пари. Да, много често го правя. По принцип, като бе някой уличен музикант, така хубаво свири, дава всичко от себе си. Да. Цак. Но много хора не го правят. Просто подминават такова безразличие към изкуството има, че понякога направо... Пренаситеност, може би, хората какво да си казват. Той е излязъл да не свири тук. Имаме в Хасково един саксофонист с един сакс. Ама толкова културна музика. Значи Селин Дион, каквото се Шаба, там, така нататък, все класики. Човека свири с саксофон и спуска бекинг трака отдолу, отворя едно куфарче, сега студа го прави и се свири всеки ден. И ми прави, че аз седам така на пейките отстрани и го слушам. Много ми е приятно да го слушам, защото сакса е един невероятен инструмент. Това е направо пълни тика на целия площад. Жалко, че като беше тук, нали, той не свирише тогава. Но сега го прави почти всеки ден. И ми прави, че той е точно срещу Била. И излизат хората от Била, пълнени турбите, минава покрай него, все едно няма никой да дадеш. Пък човек така страхотна хубава музика и аз си задавам въпроса. Добре, тези хора заслужават ли го това? Заслужават ли го това хубаво нещо, което го правиш? Просто не го заслужават. Заслужават го. Ма не го оценят, минава им просто е така като... Сега, аз тук на това нещо... На здраве! На здраве! Аз бих ти казал, че дали, ако търсиш, сега ти го казвам просто защото съм го чул от някъде. Аз не съм го изпитал. Не съм го изпитал. Ако търсиш такива, които недоволстват, не харесват музиката, не го оценяват, ще срещаш такива. Това е много хубава философия, но не е подкрепена в момента в мое лице. Но е използвам, защото съм я чул и смятам, че може да е така. Честно казано. Ако търсиш такива хора. Но не е подкрепено просто защото аз самият съм такъв.
Аз се уча на това. Ще откажа хубаво. Аз ще им кажа хубаво. С последно ама послание някакво така за довиждане. искаш от мене послание. Да, някакви думи там ще да кажеш. Ти си. Да внимават много в изборите, които правят. Страхотно, страхотно. Даже и аз бих послушал това, което ти каза. И да живеят живота, който искат. И всеки ден трябва да го утвърждаваме това нещо. Всеки ден. Защото си забравяме, нали? Сега проблемите, така нататък и в един момент от време. Добре, хубаво, радвам се, че така си поговорихме. Май случай аз повече говорих. Карай, другия път ще го направим. Ти ще си водещ. Аз ще съм водещия, ти ще си човека, който има по-голям така опит, независимо, че си по-малък от мене. Ти имаш повече така опит в някои неща и мисля, че ти би бил по-интересен така в Надявам се. разговор. Надявам се, Владка. Добре. Айде за протокола. Чао. Да. После пак ще се чуем. Айде. Айде.